Идвам от София. Там преди работех във фирмата и се преместих тук, защото чух, че разбрах, че бил обявяван 4 пъти за най-добър град за живеене и реших да проверя общо заето. Това е. За момента ми харесва, да. И се доказва. Първо, спокойствието, хората са по-усмихнати, по-приятни, по-отпуснати. Въздуха, в сравнение с Софийския. И морето, най-вече. Аз съм бил тук и преди години и струва ми се доста по-обновен. Доста свеж. За млади хора ми се струва, че има поле за изява. Бургас е страхотен на града и на морето, всичко е перфектно. Слънце, вода, плаж. Виждам, например, че морската градина е станала така по-обособена, по-красива. Като минавам по улиците, виждам спирките са направени по-добре. Харесва ни, да, затова сме го избрали. Сина ми си купи апартамент тук, защото много му харесва Бургас и на снахата, и на него. Бургас е град, в който човек може да се развива и да се забавлява, да чувства спокойствие и да намира всичко, от което има нужда. Избрах Бургас, защото това е моя град. Значи през последните колко 16 години тъкмо и разправях, че тук беше доста зле през началото на 2000-те години и сега си е доста подредено така нататък. Морската градина и всичко. Особено скейт паркът, най-добрият скейт парк в България. Затова си е добре. Града за софиянци винаги е атрактивен. Това е града, който свързваме с морето и с ваканциите, така че това е нещото, което съм сигурна, че харесва на повечето хора, които идват да живеят в Бургас. Това е място, където се откриват нови възможности за професионална реализация, което категорично трябва да се взима под внимание винаги.